Рапърският скандал отекна и в парламента. Лидерът на социалистите Сергей Станишев използва повода, за да обвини с декларация управляващите в полицейщина. От парламентарната група на ГЕРБ отговориха, че Сергей Станишев използва парламентарната трибуна за манипулация на общественото мнение. Премиерът Бойко Борисов коментира, че Станишев се опитва да направи паралел между този случай и случая в Русия с пънк групата Pussy Riot, които бяха осъдени заради песен срещу Путин. Сергей Станишев прочете декларация, в която акцентира, че рапърът Сарафа е извикан в следствието именно заради текста „Не вярвам в ГЕРБ, но силно вярвам в герба“. Снощи прочетох една покъртителна новина в българските медии. Новина, на която първо не можех да повярвам, че чета и че съществува в Република България. Тя е следната. Рапърът Серафим Мартинов Сарафа е извикан в Националното следствие, за да се обясни за текстове на песните си. Причината е песента „Бяло, зелено и червено", изпята с Мишо Шамара, в която се пее: „Не вярвам в ГЕРБ, но силно вярвам в герба“. Искам да ви кажа, че тук вече се уляхте. От ГЕРБ обаче се възмутиха, че Станишев цитира избирателно текста на песента и изпуска пасажа, където бялото и зеленото от националното знаме се свързват с наркотици, а червеният цвят с определена функция на женски организъм. Настояваме пред вас господин Станишев да прочете текста до край. Да прочете за бялото, да прочете за зеленото, да прочете за червеното. Дори предлагаме в събота да вземе рапъра. Ние ще осигуриме преводач в Брюксел да изпеят заедно тази песен. Премиерът Бойко Борисов коментира в Ловеч, че Сергей Станишев се опитва да предизвика скандал по подобие на скандала в Русия с пънк групата Pussy Riot. Нито знам кой е този рапър, нито го слушам, нито от това, което ми прочетоха сега по телефона, че е песента, със сигурност няма и да го слушам. И със сигурност не искам такива хора да са в ГЕРБ и да поддържат ГЕРБ. И се радвам, че Станишев си избрал химн за БСП или там спин, както те се наричат. Само че в припева на тази песен се пее, тя затова се казва бяло, червено, зелено, е трикольора на България. И бялото се шмърка, си реч кокаина. Да. Правят си такива работи с Станишев и компания. Той затова ги защитава. Смъркачите. Зеленото е тревата, където се пуши. Кое? Това, което говорите в момента. Това? Ами той излиза и чете декларация, че тази песен ние пресираме хората. А ние не ги пресираме и не се интересуваме от тези хора. Според премиера, Станишев си търси поводи от сутрин до вечер да се изявява в медиите, а в същото време говори, че няма медийна свобода.